ще остане неустойчива. Над Западна и Централна България ще се развива купесто-дъждовна облачност и на много места. Денят е 4 август, четвъртък, и от запад се спускат тъмни облаци. В ефира звучи прогноза за времето и заслушани в спокойния глас на синоптика, едни се стягат за риболов, а други се чудят дали да си вземат чадър. Птиците в тревожно очакване са замлъкнали самотно до местата си, а от реките се носи прохлада и гласът на живата природа. След обед заваляват първите капки дъжд и едва ли някой предполага, че те ще са предвестници на една катастрофа. Дните след нея някои ще я наричат бедствие, вероятно недооценили бедата или за прикриване на гузната си съвест. Но после ще признаят, че реалността е била далече по-сериозна. Песен звучи в лятната нощ и градът успокоен се приготвя да заспи. Бездомните и те са подслонили глава и само закъснелите таксита смущават спокойствието в притихналия град. Бурята сякаш отмина, но дъждът започва отново, този път за да постави началото на една огромна човешка драма. Драма, която само за 3 дни ще се превърне в трагедия за повече от 2 милиона човека в България и ще заличи в паметта на част от тях спомените за отминалите години. Западните части дъждът вече е спрял, но след 3 дни обилни валежи водата преля през язовирите, излезе от речните корита и причини неимоверни щети на хора и природа. Стихията разруши пътища и отнесе мостове, наводни десетки хиляди къщи, издави стотици животни и нанесе на България щети за над 1 милиард лева. Изходните артерии на София са задръстени от безкрайни колони с коли и по-нетърпеливите използват обходни маршрути. От София в посока Пловдив вече е спряно движението по магистрала Тракия, а от Ихтиман продължават да пристигат тревожни новини. Там поройните води вече второ денонощие заливат града. Елин Пелин и Софийското поле също се намират под вода и тръгналите на път са в нервно очакване да потеглят отново. Язовирите са започнали да преливат и през следващите дни нивото на водата в реките ще продължи да се увеличава. По кръстовищата пътната полиция регулира трафика и се опитва да успокоява гражданите. Канализацията по улиците е затлачена, от години негодна за експлоатация. Там, където изобщо я има. Дори и след спиране на валежите, водата ще продължава да настъпва и да залива нови и нови райони. В населените места водата е заляла улици и дворове, а след оттеглянето й ще останат срутени къщи и много мъка. А в парковете като този, едва ли скоро децата отново ще могат да играят. Своята красота язовирите са спотели разрушителна сила, готови да накажат всеки проявил нехайството си към тях. А реките, занемарени с години, обрасли и натлачени от наноси, ще късат диги и заливат всичко по пътя си, наказвайки небрежното отношение на хората към природата. Какво ли ни очаква през пролетта, когато и снеговете ще се топят? И през тези дни хората ще имат усещането, че държавата ни сякаш е на автопилот. Кога е прекъснато? Това означава, това е вече трети ден фризерите ни им работят. Те ще си... Да, разбрах. Няма. Добре. Няма. А какво означава? Просто ги подаряват тези пари или какво? Да? Не бе, имат. Имат, това не е проблем.
Там също е залято и трябва да се стигне до центъра на селото, за да може евентуално да се извърши такава. Но за Кубратово. А за другите там Световрачене, както говорим и Негован, там трябва да има достъп и през Зебра да се минава. Говорихме превозване на стоки, преплуване, преодоляване на това нещо, значи да говорим само за Кубратово. Защото до другите Негован, Световрачене, да не говорим там нагоре от другата страна на околовръстното шосе, фактически там имаме достъп, макар и обиколен маршрут, през Зебра се стъпва, значи околовръстно шосе, през Нови Искър, през Подлез Зебра, през Гнилина обратно се стъпва горе на околовръстното шосе и по него може да се достигне до тези селища отгоре, за да се снабдяват. Да, но не е, че този маршрут не е трудно проходим или е непроходим, за който говорим, обиколния. Така че на практика дайте с другите, предупредете ги хората да отидат да се снабдяват по този обиколен маршрут. А единствено за Кубратово, и то за Кубратово за това, защото между Световрачене и Кубратово е прекъснато. Определили ли се хората, магазините? Значи поне 1000 хляба в селото за днеска трябва да има. Така, става въпрос за следното. Кои са тия хора? Те трябва да бъдат и кметовете. Всеки да си направи за себе си, да си изясни колко и какво ще докара. Ще го превозим. Транспорт, откъдето иска да го купи, да го докара обратно на мястото, където не може да го. Спира се. Но искаме вече, те имат готовност. Започват с БТР-ите, имаме вече готовност да превозваме. Или оттатък да сминем с зимовете. Къде са хората, те ще ги возиме да докараме продукти? На този етап. За всички населени. Когато материал малко искам дежурния. Просто искам да разбера случая с Негован, къде е стигнала жената. Не разбрах, че има бърза помощ на края на Кубратово. Къде ще получат тези помощи? Пита кмета на Световрачене. Изстъпим ли на околовръстното шосе, на второто място, където е прекъснато, ето тук източно от Четница. Виленски иска да го уведома лично, че действа. Ама звъни на всичките населени места и пите, направи си една графичка. На мен казаха на Кубратово. Сграда на отводнителна помпена станция, или по-точно сграда, някога предназначена да бъде такава. Но архитектите на прехода решиха, че подобни съоръжения няма да са необходими повече на България. Държавните активи се превръщаха в лъскави коли, хотели, банки. Оставена на произвола на съдбата, водостопанската система бе разграбена и унищожена. От едни, за да бъде превърната в средства за съществуване, а от други за първоначално натрупване на капитали.